Здравейте! За съжаление, плановете ми да направя видео с подводен риболов отново се провалиха, тъй като морето за пореден уикенд е доста бурно. Има 1,5 метра вълни, течение и видимостта е нулева. За сметка на това реших, че е перфектният момент да направя един пастъров риболов. Запалих колата и гаскам странджа, а и в тези горещини няма да ми се отрази никак зле една разходка в планината. Да не губя повече време, закачам GoPro-то и да ги започваме. Я да видим дали ще успеем да излъжим някоя пастърва. Първо смятам да започна с ето този Мепс 2.0, наистина доста малка клатушка. Както съм започнал риболов на пастърва, винаги имам мепсове в кутията. Почти всеки път ми вършат работа, хващам риби с тях. Моментално започва да се развърта във водата. Залагаме на нея за сега и да видим дали има някой в реката. Едно бързо включване преди да продължа, тъй като не сме далеч от 1000 абоната. Ще се радвам, ако се абонирате за канала, харесвате, коментирате под видеята. И отново искам да ви благодаря за това, че ги гледате, защото не ги споделям по Facebook групите и така нататък. Единствено се надявам на YouTube алгоритъма да ги завърти. Благодаря ви още веднъж и да продължаваме. Ето е. Хоп. Първата рибка. Не успях да изкарам, но дори така е по-добре, че се откачи във водата. Точно тук отпреде, където е бързая, имам няколко камъка и предполагам се крият демнат засада. Ларви, боболечки или някоя клатушка. Айде, айде. Ето е втората. Браво. Браво, браво, браво. Две хвърляния, две риби. Чудно. Оле! Надявам се, че се видя, но пред мен минаха може би около 50 на пастърви, цял пасаж. Ето няколко от тях. Вау! Много се радвам, че видях толкова много пастърви на едно място. Ето е. Ето е и хубава. Ето е рибката. Ето, веднага имахме риба. Ето още едно рибоче. Да слезнем без да се пречукаме. Като се има предвид, че нивото на реката е доста ниско и е една идея по-лесно да се гази. По принцип не е точно така, а препятствията са винаги тук. Големите хлъзгави камъни, навсякъде дупки. Предпоставката за изкълчен глезен или нещо по-лошо е винаги на лице. Пак ви предупреждавам, внимавайте по камъните, тъй като са доста хлъзгави. Не веднъж съм падал, разминавал съм се всеки път. И отново, който пита за места, да се подготви за препятствия. Няма как без тях. Ето рибата. Успяхме да изплашим. Като не мога да ги излъжа на въдиците, поне да ги плаша. Реших да си превържа карабинката и да скъся малко по-вода, тъй като съм го понаранил тук от закачките по клоните. Възел, който правя, е много лесен. Мисля, че се нарече Uninot. Правя едно ухо, прекарвам края, прекарвам и карабината през ухото и се получава нещо такова. Сега остава само да затегнете. Много бързо се прави възел и винаги не го използвам. Не ме е предавал за сега. Около падналите дървета със сигурност ще има риба. Ето, моментално имах удар. И отново. При това ниско ниво на реката риболовът никога не е лесен. Надяваме се скоро да позавали малко дъжд.
Ето. Чудесна рибка. Добре, този път не ми се размина. Успях да хвана корените на капината. Вижте само за какво става. Вижте колко много риба. Няма ли някоя готова капинка? Ето бе. Точно изключих камерата и на следващото хвърляне. Изводът какъв е, че GoPro-то трябва да стои включено нон-стоп, обаче няма безкрайни батерии. На всичкото отгоре трябваше да изхвърля две, тъй като когато ги използвах ми даваше постоянно грешка GoPro-то, живота им е приключил, така че останах минус 2 батерии. Ето още една. Няколко риби едновременно тръгнаха към примамката. Вау! Това беше хубава риба. Усети се по удара. Ето. Ето една от по-големите в реката. Много хубав риболов се получава. Предвид ниското ниво на реката изобщо не очаквах да има такава активност. Няма начин да няма ето там. Сега ще видим. Просто няма начин. Да, ето. Точно казвах, че със сигурност ще има риба там. Заметнах, рибата се закачи и батерията на GoPro-то падна. Така че не успях да ви я покажа. Ето. Ха-ха-ха. Иха. Хай. Още надцопването. И си мисля, че има още, тъй като ми се видях, че друга атакува. Да, ето, казах ви още надцопването. 2 пъти подред. И пак не е лоша риба. Удари пред мен. Още едно древосъче. Тази съвсем малка. Както сами виждате, риба има. Вече от нас зависи да опазим популацията й. Така че надявам се все повече добросъвестни колеги, практикуващи метода хвани пусни, започнат да посещават тези места. Тъй като по този начин може би ще е една идея по-трудно на браконьерите да си пускат мрежите, тоците и останалите методи, които използват. Та надявам се малките рибари взимат добрия пример, тъй като те ще посещават тази река в бъдеще и със сигурност ще им е по-забавно, ако всеки път хващат 10 плюс рибки, така че от нас зависи. Уха! Ей, това е хубава риба. Ето. Откачи се. Ей. Жалко, че не успях да изкарам рибката. Може би беше най-голямата до тук. Поне от борбата с нея така се усети. Нямам проблем с това, даже по-хубаво, че се откачи вътре, но единственият минус, че не успях да ви я покажа. А и повечето от вас най-вероятно няма да се впечатлят кой знае колко. То знам къде хващате по Госта и другите реки. Там има наистина огромни пастърви. А ние тук се радваме, ако има някоя над 20 см. И така става.
отново хубава. Да. Не знам дали виждате, изглежда на някакъв вид катерица. Пие водичка от реката. Очудвам се, че ми остава да стоя толкова близко, без да избяга. Затова ви казвам да внимавате къде стъпат. Добре, че не беше толкова дълбоко. Ами хвърлям на още две места и си заминавам, че е 5:30 вече. Искам се да хвана една последна риба като зачал. Да, ето. Може би последната рибка. Ами хора, смятам да приключвам с риболова. Получи се наистина чудесен излет. Честно, не очаквах да хвана толкова много рибки, предвид маловодието на реката, но виждате, риба има. Както казах, остава само да я опазим. Така че, благодаря ви още веднъж за това, че гледате видеята. Отново, не забравяйте да се абонирате и до скоро!